Управляващите в иракски Кюрдистан възнамеряват да потърсят помощ от всички постоянни членки на Съвета за сигурност на ООН в опит да защитят каузата за независимост на автономната територия. Това обяви пред руски вестник официалният представител на автономията в Русия Мустафа Данара. По думите му най-важна ще е визитата в Русия. Русия се въздържа от налагане на натиск върху кюрдските власти, тъй като смята, че проблемите между кюрдските и иракските власти в Багдад трябва да бъдат решени чрез конструктивни преговори. Междувременно, американският президент Доналд Тръмп обяви, че Вашингтон счита случващото се за вътрешен проблем и няма да се меси. Не ни харесва това, че възникват сблъсъци. Ние няма да вземаме ничия страна, заяви той и добави, че Съединените американски щати имат отлични отношения и с Багдад, и с кюрдите. На 25 септември на територията на кюрдския автономен район, имащ статут на широка автономия в рамките на Ирак, се проведе референдум за независимост, срещу който иракското правителство и неговите чуждестранни съюзници изразиха категоричното си несъгласие. Според официалните данни, 90% от избирателите са подкрепили отделянето от състава на Багдад. В отговор на провеждането и признаването на резултатите, централната иракска власт въведе пакет от мерки, включващ затваряне на границите, забрана за международни полети и осуетяване продажбата на нефт. А в последното денонощие иракски военни успяха да поставят под пълен контрол областта Киркук, която е едно от основните полета за добив на нефт. Военните са успели да овладеят и сградата на кметството в Киркук, като са издигнали иракското знаме на мястото на кюрдското, съобщава Reuters. Пентагонът призова иракските правителствени сили и пешмергите в Киркук да избягват ескалация на напрежение, след като Ирак даде ултиматум на кюрдите, в който поиска изтеглянето на силите им от града. Нещата обаче не се развиха по този начин. Рано сутринта в понеделник Багдад даде заповед на правителствените военни да подсигурят бази и държавните съоръжения в Киркук. Конвой от военни превозни средства, принадлежащи на правителствената армия, се придвижиха към районите южно от Киркук. В допълнение бяха формирани граждански милиции, които да атакуват кюрдските позиции, като в тях влизат членове на туркменски организации, подкрепени от Иран. Пешмергите трябваше да отстъпят пред численото и военно превъзходство на иракската армия. Спорът за Киркук е от десетилетия, още от 80-те години и етническите прочиствания на Садам Хюсейн. През 1992 кюрдите окупираха града, а след 2005 беше постигнато споразумение, според което статутът на града предстои да се определи, но това така и не стана. Вместо това Съединените американски щати се оттеглиха от Ирак и ситуацията се влуши. През 2014 Ислямска държава започна офанзива в района, като покори Мусул и някои други градове през юни следващата година. През август удари Киркук и докато иракските военни бягаха, кюрдите с помощта на подкрепената от Съединените американски щати коалиция спряха настъплението на ислямистите. Багдад също успя да прегрупира армията си и започна контраофанзива. Сегашният конфликт около кюрдите започна през 2014 година и постигна върха си след референдума за независимост, който автономната област проведе на 25 септември. Багдад заплаши да изолира иракски Кюрдистан, блокирайки вратите му към света. Всъщност Багдад иска да накаже кюрдите в Киркук и контролира тамошните петролни кладенци, но играчите, замесени в конфликта, показват, че всъщност нещата не са толкова прости. Ирак не е единственият източник на натиск върху Киркук. Всъщност, шиитските командири са по-големият такъв. Ден преди Ирак да обяви офанзивата си на 16 октомври, лидерите на трите шиитски милиции в Ирак отидоха да преговарят с разположените в Киркук кюрди. Местен журналист публикува техни снимки от града. Двама от тези лидери са близки с един от командирите на Иранската революционна гвардия, който отговаря за международните операции на военната организация. Същият командир, който пристигна в иракски Кюрдистан на 15 октомври, по данни на Reuters. Сюлеймани трябва да преговаря относно покачващото се напрежение, като неговата роля в горящия конфликт е голяма. Това показва ясно иранското влияние относно операцията в Киркук. Иранската намеса е в пълен контраст с американската политика, която в последно време търси премахването на влиянието на Техеран в региона. На 13 октомври президентът на страната Доналд Тръмп се обяви против ядреното споразумение с Иран, като обвини Техеран в подпомагане на атаки срещу американци в Ирак. Бяха наложени санкции срещу революционната гвардия на страната, която беше обвинена в доставяне на оръжие за Исламска държава в Сирия. Накратко, Вашингтон обяви Иран в обезпокояване на американската политика в региона и блокиране на усилията за война срещу Исламска държава.
Правителството на иракски Кюрдистан търсеше начини да повдигне пред Съединените американски щати въпроса защо шиитските милиции използват американска екипировка. В интернет се появиха и видеоклипове в подкрепа на твърдението. За Белия дом сблъсъците в Киркук са тест относно политиката спрямо Иран, но също така и трън в петата. На 13 октомври министърът на отбраната Джеймс Матис казва пред репортери, че трябва да се работи върху това, говорейки за конфликта между Ербил и Багдад. Матис спомена, че държавният секретар Рекс Тилърсън води операциите и има американски представители при иракските правителствени сили и кюрдските пешмерги. Но конфликтът все пак избухна. Във връзка с това, Тилърсън изрази съжалението си, че Ербил не се е отказал от проведения референдум. Развитието на събитията в Киркук задава няколко важни въпроса. Излага ли Багдад относно намерението си в Киркук? На 12 октомври генерал-майор Пат Уайт, командващ Обединените сухоземни сили на коалицията в района, заяви, че има нулеви доказателства относно вражески намерения на Багдад срещу кюрдите. Съединените американски щати често подчертават, че кюрдският референдум може да отвлече вниманието от войната срещу исламска държава. А сега, съсредоточаването на най-добрите и опитни иракски войски, били се в Хавия, Мосул и Талафар срещу кюрдите, означава, че Багдад гледа в друга посока. Ситуацията се осложнява още повече заради вътрешното разделение на кюрдите. Управителят на Киркук беше представител на привържениците на по-твърда линия спрямо Багдад, докато доста от пешмергите желаяха диалог. На 16 октомври някои от тях изоставиха позициите си южно от града заради сложните вътрешни конфликти, предава кюрдски канал. Това разделение позволява на Сюлеймани и подкрепените от Иран милиции да търсят отделно решение с двете групировки по-отделно. Сблъсъците в Киркук свидетелстват, че Иран навлиза в нова фаза от историята си с отслабването на исламска държава. И докато Багдад се опитва да си върне контрола над кюрдския автономен район, Съединените американски щати наблюдават растящото влияние на Иран в Ирак. Нещо, което не беше толкова силно изразено в по-активните фази на войната срещу исламска държава. Това пише в анализа си Сид Францман, доктор от Йерусалимския еврейски университет, журналист, и член на центъра Рубин, занимаващ се с изследване на международните отношения. Действията на иракските войници в Киркук предизвикаха спорове сред политическия елит на иракски Кюрдистан, пише и Капитал. Управляващата демократична партия на Кюрдистан, чрез бойците Пешмерга, които са на подчинение на президента Масуд Барзани, обвини представители на Патриотичния съюз на Кюрдистан, че са сътрудничили на иракската армия в изтеглянето на кюрдски части от Киркук. Последните отричат и твърдят, че са се сражавали, за да защитят града, за разлика от пешмергите. Друга водеща опозиционна партия, Горан или Движение за промяна, обяви, че иракската операция излага на показ грешките на Барзани и призова за формиране на ново правителство на националното единство, съобщават кюрдски медии. Същевременно управляващите в Ербил обвиниха Багдад, че допуска участието на Иранската революционна гвардия в операцията. В изявление, говорителят на Държавния департамент Хедър Науърт изрази силното безпокойство на Вашингтон от информацията за насилие около Киркук. Поддържаме мирното упражняване на съвместната власт на централни и регионални правителства в съзвучие с иракската конституция във всички спорни зони. Някои медии съобщават, че съставената от язиди група ОЛЕШ, заедно с подкрепените от Багдад Хашд аш-Шааби, е завзела Синджар. Това е град в северо-западен Ирак, където исламска държава извърши погром над малцинството на язидите, след като превзе града през лятото на 2014. Уалеш е свързана с Хашд аш-Шааби и признава контрола на Багдад. Според местни медии, които наблюдават конфликта, кюрдските бойци Пешмерга са се изтеглили доброволно, предавайки града без съпротива. В града, оспорван от пешмергите и властите в Багдад, има и много критични гласове, според които кюрдите носят голяма отговорност за зверствата, извършени над язирите и джихадистката групировка. Обвиненията към Пешмерга са, че са закъснели с контраофанзивата срещу исламска държава и са се забавили с над година. Те влязоха в града едва към края на 2015. В същото време Турция похвали Багдад заради намесата му и обяви, че е готова на всякакво сътрудничество, за да се приключи присъствието на ПКК на иракска територия.